Подготовка за Габрово. Ето. Момчетата от Габрово казаха, че има много кал. И понеже те двамата професионалисти. Тя не се научи завършил в дълното и рязане. Не, се научи завършил в Трявна, в дървообработването. И нарезват такова гумите. Я запали ракетата. Ето и километорчето. Така. Добре. Браво, момчета. Ръжете гумите, че утре си е бал майката. Ще видим след това, като се върнем, за какво става на въпрос. Джарата каза, че ще ни вади, ще ни кара да си плюем червата, трябва да се оправим. Подготвим как трябва. Иване, пътищата знаеш ли? Не. Аз знам пътеката на зрато, отивам там по-лема хуя да вас. О, ма ти качвал ли се вече? С качвала с изкарване даже на още две АТВ-та на хора и мотори. Колко часа е било това? Сутрин рано или вечер късно? Порусата. Добре, вие може да не ги обикаляте целите. Само, Ще ми превъртиш гумата. Я от копчето клам. нали каза, че не щеш повече? Там го скум от копче, де. Трябва да... Браво. Ага, я въртам.